Здравейте! Искам да ви представя един Open Frame кейс, който закупих от Temu за скромната сума от 20 евро. Също така се предлага и може да се открие в AliExpress, Amazon, дори и в OLX. Представлява просто една основа, странична част и болчето. Също така включва и бутон за включване и изключване. Варира между 15 евро и 60 евро, зависи от къде си го намерите. Също така има и разни инструкции. Подходяща е за Mini ATX, Micro ATX, ATX и за някои ATX дъна, като например Taichi Lite, Taichi, Asus Maximus и някои други подобни. Размерите има да ви кажа: 25 см на 44. Оглобява се доста бързо и лесно. Тази част се монтира от тази страна. Както ви казах, цената е между 15 и 60 евро, като става въпрос за едно и също нещо, но зависи от къде ще си го купите. Смятам да сглобя нещо като домашна работна станция и ми трябваше Open Frame шаси за предохлаждане. Първоначално се бях спрял на P3 и P4 моделите на Thermaltake, но реших в последствие да намеря нещо по-достъпно. Мисля, че 20 евро са доста добра цена. Ето, стана доста бързо. Може да поставяме за усилване тези планки. Ето тук.
завинтам всичко. Само тези две за сега. Това е горната част, като се монтира захранването. Това е за дъното. Има отвори за кабели. Тези стендови се монтират на местата си. Като ви казах по-рано, някои ATX модели също стават. Аз смятам да монтирам Taichi Lite на него. И ако не ви притеснява, че стърчи около 23 см страни, не е никакъв проблем. Има места за монтиране на SSD-та също така. Предлага се и в по-широк вариант. Предполагам около 6-7 см по-широк. Този е напълно достатъчно за моите нужди. Това е нещо като битче за стягане на тези стендофи. Първоначално ми означи място за монтиране на захранването. Както виждате, това не е достатъчно височината, но всъщност може да се монтира, както виждате. На тези отвори може да се завинти. Няма никакъв проблем. Самата страна, но мисля, че ще свърши работа. Не вярвам да е проблем. Общо взето е това. Както видяхте, стана за не повече от 5 минути. За 15-20 евро. Мисля, че си заслужава парите. Не знам дали може да се монтира на стена. Някой, ако иска, може да се пробва.